Hello? Oh! Yes? Yes? Hello? Guys? Място само за журналист. Там той? Да. Почнаха с карта. Вечен. Попречих? Не. Да не развалим като? А как казваш? Пабло, не си бой? Да? Тук е само за журналист, ще ви помоля да изтежнеш. Не от тях съжалявам. Кои журналисти? Американски? Нашите са. Нашите? Да. Аз съм на кухата. Аз съм на кухата. Аз съм на кухата.
Там се оставят цвечата. Това е джаха. Това е виж, широко лови. Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, почетният караул за участие в церемония по откриване на паметника на Васил Левски е построен. Началник на караула, капитан Минчев. Thank you.
българските гвардейци. Здраве, шовер, господин президент! Поздравявам ви по случай откриването на паметника на Васил Левски. И освещаването на новопостроение паметник на Васил Левски, град Троян. Родолюбивото дело, започнало преди 96 години, днес събира жителите и гостите на Троян, дарили средства и труд, поклон и признателност пред великата личност на Васил Левски. Много са паметните места в България, които са приотявали апостола и грижливо са съхранявали спомена за него. Троян е едно от тези места. На вечерието на рождението му, 18 юли, признателните троянци сбъдват една своя мечта. Града, сърцето на Балкана, да има паметник на апостола. Моля президентът на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев и кмета на община Троян, Донка Михайлова, тържествено да открие паметника на Васил Левски. Ще отслужи ловчинския митрополит Добрин. Здраво! Мирно! Чапки! Ту! Свободно! Господин Бог наш,
Преосвещенство, уважаеми народни представители, уважаеми господин областен управител, уважаеми
господин председател на Общинския съвет, скъпи съграждани, драги наши гости. В историята на всеки град има дни, които оставят следа. Днешният ден е от тези дни за Троян. Защото този ден е израз на нашето уважение към историята на България, на вашето преклонение пред най-славния син в българската история, апостола на свободата. Но и пред умението ни, ние троянци, да бъдем заедно в смислените обществени каузи, каквато е изграждането на паметник на апостола в нашия град. Троян помни следите на апостола. С гордост си спомняме гласа на Левски в църковния хор, в църквата ни, Света Петка Параскева, когато той се включва с всички пеещи троянци и запява. Спомняме си реченицата на Левски в хана на Антим, когато той заиграва на Иван Отен след словото за свободата, с което пленява троянци. Особена гордост за нас е това, че Левски е част от създаването на Троянския революционен комитет в хана на Васил Спасов, когато градските първенци се заклеват пред Камата и Пищова и заедно замечтават за чистата и свята република. Няколко пъти след това Левски е в Троян, ръководейки заседанията на революционния комитет. Светиня за нас са поне две места. Троянския манастир, където Левски създава единствения в страната Троянския революционен комитет на монасите, който монашески комитет, наред с целите за освобождението на отечеството, си поставя и цели да образова местното население. Стоим пред сградата на читалище Наука, създадено по заръка на Левски, да просвещава, но и да поражда жажда за освобождение. Казват, че сме успешен град. Мисля, че това е така, защото можем да бъдем заедно във важните обществени каузи, въпреки всичко, което разделя хората. Събирането на средства за паметника на Левски беше една такава кауза. В дните на ожесточение, на разделение в политическия елит, ние бяхме заедно. И аз като кмет на Троян се гордея най-много с това, че пример за това как може да се застава с важна кауза дадоха троянските деца. Пример за цяла България могат да бъдат децата от дневния център за деца с увреждания, които извадиха целия си творчески потенциал, за да нарисуват и да сътворят предмети на изкуството, да ги продадат и с жадни за истината очи да донесат паричките в инициативния комитет за създаване на паметник. Мисля, че могат да се гордеят със своите деца майките на четвъртокласниците от училище Христо Ботев, които дариха събраните пари за цветя за мама за 8 март в името на създаването на паметник на Левски в нашия град. Гордеем се с постъпката на шестокласничката Марая Вълева, която донесе парите награда, трудно спечелени в състезание по биатлон, за това в Троян да има паметник на Левски. Стотици са гражданите, които дариха. Полицаите.
полицаите от районното управление на полицията, всички читалища в общината, които дадоха част от все недостигащата държавна субсидия за паметника. Читалище Наука, което дари основната част от средствата награда от Общинския съвет за 150 годишнината от читалище. Скъпи съграждани, съдбата отреди на броени метри един от друг на нашия площад да стоят паметници на двама души, с които България и Троян се гордеят. На Иван Хаджийски и на Васил Левски. Случи се така, че те са създадени от един творец, един от добрите български скулптори, Борис Борисов, който днес е с нас. Искам специално да благодаря на членовете на инициативния груп, комитет. Хора, много различни по своите занимания, по своята политическа ангажираност, които 2 години преживяха доста трудности, за да постигнем това днес да стоим заедно пред паметник. Благодаря специално на съпредседателите адвокат Венелин Иванов и Камен Спасовски за усилията. Скъпи съграждани, паметникът на Левски ще бъде тук за години напред. Покрай него ще минават нашите деца и нашите внуци. И тогава, когато нас няма да ни има. Дълбоко вярвам, че мнозина от тях, минавайки покрай паметника, ще мечтаят за чистата и свята република. Ще се повтарят думите: времето е в нас и ние сме във времето. И може би ще си задават онзи въпрос: народе, с 4 въпросителни, от които боли. Това е нашия паметник. А днес е ден на Троян, който остава следа. Да го помним. Предоставям думата за слово на президента на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев. Уважаема госпожо Михайлова, кмет на община Троян, уважаеми народни представители, Ваше високо просвещенство, Ловчински митрополит Гавриил, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми генерали, офицери, сержанти и войници, скъпи жители и гости на Троян. Нашата история ясно е показала, че ако един момент е чуш на хората, на техния морален и житейски компас, той бързо обрасва в бурени и забрава. Ние днес продължаваме да сме в дълг към нашите предци. Но запуснат паметник на Васил Левски няма и няма да има. Докато децата ни носят поне частица от любовта на Апостола към Отечество. Вече 186 години от рождението и 150 години след гибелта на Левски, ние като народ продължаваме да черпим сила от неговото свято дело. Продължаваме да търсим начин да съграждаме знаци на признателност към най-светлия син на България. Троянският край е силно свързан
с революционния път на Васил Левски. Тук още се помнят неговите думи на прозорливост за бъдещето на България. Още се помни неговата непоплатима вяра, че в нашата земя ще господства равенството пред закона, човешкото достоинство и свободата. Затова и век и половина след гибелта на Левски признателността на нашия народ е непрекорна. А общуването на народа ни със Левски е дълбоко емоционално и желано. И всеки знак на тази признателност показва, че ние, следващите поколения, не само ще следваме неговите завети, но ще правим всичко възможно да съградим България такава, каквато е виждаше апостол. Вярвам, че паметника, който откриваме днес, ще се превърне в място на своеобразни срещи с апостол. На разговори за завещаните от него нравствени и държавнически завети. Вярвам също, че този площад ще продължи всеки ден да се огласи от стъпки на много хора, които, виждайки лика на Левски, ще се спомнят за неговото дело, ще се спомнят за неговите завети. Искам да изкажа дълбока благодарност към всички от инициативния комитет, към общинското ръководство, лично към кмета госпожа Михайлова за нейната настойчивост, към всички дарители и най-вече към младите хора на Троян за вашата впечатляваща съпричастност. В нелеки времена на политическо разделение вие показахте по един безспорен начин и дадохте урок, че България може и трябва да бъде обединена, когато става въпрос за важни, отговорни национални каузи. Когато става въпрос за нашето бъдеще, такова каквото искаше да го види апостола на свободата. Искам да изразя своята признателност и към скулптора, господин Борис Борисов, който успя да извае този въздействащ лик не само с майсторство, но най-вече с сърцето си. Вие с вашите общи усилия сбъднахте една вековна мечта на троянци да има такъв памет. И както сподели преди малко госпожа Михайлова, че това е уважение към историята, аз бих казал, това е уважение към поколенията троянци, към вашите предци, които доказаха, че във вашия горден край понятията родолюбие, национална чест и достоинство не са празни приказки, а начин на живот на тези поколения храни други. На добър час на това ваше родолюбиво дело, което има огромно национално измерение. Поклон пред апостола на българската свобода. Thank you.
Рън! Стои! Заложи! Рън! Равис! Рън! Мирно! За героя! Отдал живота си за свободата на отечеството! За по... Чест! Знак на признателност. Венци и цветя се поднасят от името на президента на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев. Кметът на община Троян и общински съвет Троян. Политическа партия ГЕРБ Троян. Политическа партия Продължаваме промяната. Политическа партия БСП Троян. Искрен Рададжиев, народен представител от 49-то Народно събрание. Областният управител на област Ловеч. Инициативен комитет за изграждане на паметник на Васил Левски. Кмета на община Ловеч. Кмета на община Ябланица. Кметство село Вълванец и народно читалище Творчество 1928 година. Село Вълванец. Ванилео Троян. Групата на общинските съветници на Движение за права и свободи Троян. Областна дирекция на МВР Ловеч. Районно управление на МВР Троян. Районна служба пожарна безопасност и защита на населението Троян. Военен географски център Троян. Съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва и военен клуб Троян. Професионална гимназия по механо-електротехника академик Ангел Палевски Троян. Средно училище Васил Левски, град Троян. Средно училище Васил Левски, село Черни 8. Основно училище Васил Левски, село Решак. Основно училище Васил Левски, село Борино. Основно училище Иван Каджийски, град Троян. Народно читалище Наука 1870, град Троян. Природно-научен музей село Черни 8. Национално изложение на художествените занаяти и изкуствата село Решак. Общобългарски комитет Васил Левски. Общински комитет Васил Левски, Троян. Национално дружество Традиция. Регионален клон 34-ти пехотен Троянски полк Троян. Атриуци Ловчин. Ротари клуб Троян. Фирма Калинео ООД Троян. Thank you.
народен марш по взводно на един линейен дистанция. Равнение на дес, знамето право, останалите на място. Мене! Му! Он! Маш! Гостите и гражданите да поднесат своите венци и цветя на паметника. За паметника за хора.
Така официалната церемония по откриването на паметника на Васил Левски в град Троян през сутрата на президента Румен Радев приключи. До нови срещи!